Здравейте, господа! Казвам се Кирил Василев, председател на инициативния комитет Квартал Факултет. А това, което виждате до мен, е председателя на спортен клуб Икаф Арома, Илия Илиев, и заместник председателя на Икаф Арома Петър Петров. Обръщам се към вас със следното. Преди 2 години моят приятел сенатор Тони Хил и министър на земеделието на Калифорния Джон Накамура ме попитаха следното пред бата Петю и господин Петър Василев. Дали съм лидер? Аз не го осъзнавах и бата Петю каза на Тони Хил, че за менеджер на шоколадите момчета, член на управителния съвет на настоятелството на Конино и тапицер и така нататък. Но не я осъзнавам, че съм лидер. 2 години по-късно аз осъзнах, че съм лидер. Но какво ми трябваше? Трябваше ми време, в което да привлека един от най-известните наши футболисти Илия Илиев, да основа спортен клуб и той да го поканя като председател. Той много трудно се съгласи, но го направи в името на децата. По-късно поканихме и Петър Петров за негов заместник. Събираме 2 поколения, по-стари и по-млади. Каква е идеята? Идеята е, че на нас ни трябват средства, с които да помогнем на тези деца. За какви средства говорим? Това са деца. Идеята е да отбягнат от тревата и наркотиците. Не искаме те да се насочат на там. Искаме да се насочат към спорта. Когато те са в спорта, те няма да искат друго. Но ние изискваме от тях бележници и да няма отсъствие. Така е идеята на Илия, на Петър и моя, на Бошко и на другите от спортния клуб, е да вкараме децата в образованието чрез спорта. Това е най-прекия начин. Спорта, изкуството, талантите на Квартал Факултет. Това са нашите деца. Не искаме нищо за нас. Дайте шанс на децата. Благодаря. Добре, браво! Спираме подаване от вътрешната страна. Браво, Колю! Браво, Роди! Браво, Девид! Браво, Велики! Добре, това е. Гледайте се при да подават. Славом, пас на мене, връщам тия шут. Да. Кажи на врата. Готово. Айде, Роби, ти си. Браво, Роби. Пас. Браво, това е. Шут. Айде, сега си продължайте и не спирайте всичките. Давай. Браво. Давай. Пас. Давай следващия. Давай следващия. Браво, Нишо, айде. Спокойно. Браво. Не бързай. Давай следващия. Давай. Браво, Девид. Браво, пас. Шут. Браво.
Гоше, дай му топката, Гоше, дай отпред топката. Айде, хубав шут. А така. Браво! Айде следващи. Не пред мен. Браво! Айде, шут, Злати. Браво! Браво! Айде, голове да има, ей! Сега гол! Много се първат от прегортига се първат. Симеон, ела тука бързо. Браво. Айде, почай! Коти! Браво, Роби! Браво, бе, Роби! Девид, вкара! Айде! Браво! Айде! Лъжи го, Ники, лъжи го! Ники! Пас! Ники! Пас! Пас, Девид! Браво, Роби! Браво! Топката при мене! Айде, играй! Ей сега, гледай упражнението. Гледай ми, спри на Браво, Роби! Да вкараш, Девид! Браво, бе, момчета! А вижте тази тройка как го прави! Ей, защитници, айде взимайте топката, бе. Айде, бъде топка. Айде да я вземете, айде. Сам! Браво, бе. Дай да се върнем назад! Играй! Играй, браво! Сам, Ники, да вкараш! Браво! Бег! Пас! Оти! Злати, вземи я, бе. Болница. Казах ти като поемаш, влизай навътре! Айде, Гари! Аре, давайте, трайко! Карвай! Браво, Девид! Браво, Роби! Ще тръгнем само Браво, Ники, пас от татъка! Браво! Браво, играй! Семчо, сега! Браво! Айде, Трайко! Браво, бе, Трайче, бе! Влизай навътре, Ники! Влизай навътре, ти казах! Айде на ново! Хари, отвори на крилото там! Айде! Обърни я! Браво! Ники, не бързай! Пас, Ники, пас! Браво! Ама! Аут! Браво! И сега Девид! Браво! Ако наш несно! Айде, екна, Бошко, после ти снимаш. Назад. Само поима. Лекичко, чакай да си чакаме, айде. На скорост. Браво. Махай. Браво. Браво, бе, Девид. Браво, Коло. Браво и на двама. Хари, айде. Да го лъжиш, искам гол. Ама не бега от вратата. Давай. Аут. Браво, почуй.
Георги, 5 лица ли Сега около? си пили. Влезените, айде. Айде. Влезените в тим, айде. Колю да не минава, Колю, топката му гледай, Колю. Браво, Колю. Браво, Колю. Пак не сте дойден, не за грек. Айде към него. Нищо. Важното е, че е пробва. По-бързо Дима, гол, браво. Шут. Давай, играй. Бегайте назад. Браво, Девид. Браво, аут. Браво, бай. Центъра, дай ми кажа. За центъра, мачите. Браво. Дай, Руби. Ставай горе. Айде, Роби, ти си. Браво. Добре, Роби. Айде. Давай, Али. Тихо. Браво, Али. Бързо, браво. Води я. Айде, готе, пето. Давай. Браво, бе, Симеоне, бе. Върши се, браво. Той само мудро. Тихо, каза, ти изпълняваш. Браво, бе, Рашо, бе. Рашо. Браво, бе, Нетко. Рашо. Бързо, връщи се на спринт, се връщи. Яшар. Води я. Изкара да се почувстват си. Банка. Браво, бе, Симеоне, бе. Браво, бе. Давай, Нетко. Зад конуса заставайте. Зад конуса. Ело, бе. Хоп, хайде, Али. Ле, виж. Да. Браво, бе, Симеоне, бе. Браво, бе, Нетко, бе. Так. Ето, това е, братар. Ето, така е. Хоп. Давай, друг. Аре, бе, нема говори. Айде, Туда. Води я до там. Дай, върни го. Де, живеш. Води я до тук, бе. И една стъпи. Води, настъпи се. Виши се там. Георги. Хари, дай топката. Аре, бе. Яшар, не настрани, направо. А така. Връщай бързо. Дай на Санджо. Браво! Привери му! Ах, ставай! Браво, бе, Колю! Браво, Хари! Браво, Колю! Коля може към мене пас! Нас учил! Браво! Браво, бе, Демчо, бе! Чистия! Браво! Айде, Ники! Айде! Айде, Ники, айде, аут. Играй! Давай, Сали. Ево отпред. Застани отпред. Айде пак да го повторим. Айде. Пас. Карвай. Не, дай, бе. Гол! Джата, бе! На, бе, Джаки, Джаки! Айде, Али. Поемане хубаво. Пас. Спиране. Браво. Шут. Тренер, да пасим ли? Тук. Браво! Айден! Демчо. Демчо! Браво! Коля, по-назад! Браво, Иване! Браво на вратаря! Браво, Георги!